Да, някакви хора ме гледат странно. Ма така е, никой не прави влогове във Виена, поне доколкото знам. Здравейте хора, аз съм съвременен. Не, всъщност не съм. Добър ден, утро, вечер, каквото е там при вас са всички. Аз съм Свет, но вие това сигурно го знаете, защото кой ще го гледа това видео, освен моите приятели? Имам приятели. Но дори да не се познаваме, приятно ми е Светлин. Да, нямам готино влогърско име, съжалявам. Както повечето от вас знаят, аз обичам да правя видеа за лятото. Иронията е, че в момента е декември. Видео за лятото. Имам един проблем. Когато ми е забавно, не снимам. Ама изобщо. И дори да не ми е забавно, просто като правя нещо и изобщо не ми идва на ум, че трябва да снимам. И общо взето снимам само скучните неща, или когато не е толкова забавно. Затова представям ви скучната част на моето лято. Въпреки че така казано звучи много дебилно. Скучната част на моето лято. Преди лагерите беше много хубаво. Прибрах се началото на юли и нямах нищо планирано. Както видяхте, бяхме веднъж на камбаните и ополи и няма да влизам в подробности, но беше много яко. Да си живи и здрави съседите. Не знам как ни издържаха до 3-4 музиката на Макс. Вот, не, стой мирно. Да, беше много хубаво, слушахме чалга, признавам си. Днес, разбира се, беше като нещо, което пропаднахме до него, не е нещо, което правим. И това слушахме, даже и по-лошо и Гера Никол. Това дето Стефан танцува на комбista, че танцува. И вие, признайте си, и вие тихичко се разбивате на Гера Никол, без никой да види. Така че не ме съдете, не ни съдете като цяло. След това имах възможността да бъда аниматор на изследователския лагер. Скаутския изследователски лагер. Нека да не забравяме, че това са скаути. Тато сега ще ви покажа точно това. Чайки! Главите ни са пълни с гайки! Батки! Череши! 80 лева килото! Какво? Забравих! Шамандори! Топ, топ, топ! Орле! Винаги най-високо! Озирис! Не е нашия бог! Варнеци! Преди употреба блестете на спонката! Покемони! Отбор за милиони! Ленивци! Хулета дорда! Ко? Не! Телефони! Искаме си ги обратно! Окей, супер! Изследователски лагер беше най-як изследователски лагер до сега. Просто не знам, някакси всичко се напасваше перфектно. Говорителят беше първо много на място. Всяка една тема беше подготвена точно за тематиката, която изследователите имат нужда. По правилния начин представена и дори мен ме докосваха, пък не знам за тях как беше. Хвалението беше страхотно. Рядко ми се случва заедно да водим хвалението и да чувам залата, в случая палатката, нали, да пее. Мисля, да чуваш така как всички пеят заедно. И освен това да виждаш усмивките, да виждаш позитивните емоции, как се радват всички тези изследователи. Напълнихте ми душата, хора. Ако сте били там, благодаря ви, за мен беше невероятно преживяване. Тези две неща най-много ми направиха впечатление тогава. Нямаше как да ги представя в клипчето. Надявам се все пак ги е харесал. Това беше най-изследователски лагер. И сега нека видим какво се случи на Младежкия.
Вече съм топло, но на вас сигурно ви стана скучно от това. И принципно това беше идеята. Дано да ви е станало скучно. Ето всъщност какво беше. Ето, гледайте там. Хайде. Аз се го пусна. Сега. Младежки лагер, както видяхте, беше много забавно. Повечето неща всъщност ги има, които бяха така готини, защото за разлика от останалите събития, те си бяха събития. Там снимах всъщност доста. Нещо, което не съм снимала, беше много забавно. Беше една водна парзалка, която си направихме. Чаках даже още по-добре не. Когато сложиш 50 метра, даже те бяха повече, но около 50 метра найлон на корена поляна и добавиш спънена вода, нещата се получават. В началото беше много хубаво, но после беше малко по-трудно. Да кажем, че найлона се къса и ти почваш да се парзаляш не по него, а по пръст и трева и боли. Всички, които участваха, могат да кажат, че наистина беше така и сигурно имат и белезите даже да докажат. Забравих да кажа, тези две къщи са мечтата на всеки, който има дрон. Аз нямам. Но пък Кристиан и Васко, благодаря ви за кадрите. Линкове към вас, нещо от вашо, ще има в описанието, вижте ги. Въпреки, че сигурно това са Васко и Кристиан, които слушат това и си викат най-сетне казали. Момчета, I got your backs. Сега следва похода и ако трябва да го опиша накратко, да. Похода беше много хубаво, както сами видяхте. Надявам се ви е харесало. Отново, Васко, благодаря за кадрите. Ако не беше на Васко дрона и неговото снимане, нямаше сигурно да имам нищо оттам. И това доказва, че беше много хубаво. Забавно имам предвид и не ми е ставало скучно. И постоянно имахме какво да правим общо взето. Ходим най-вече. Изключителен пирин. Много красива планина. Най-красивата в България за мен. Това беше похода. Много беше красиво. Много беше изморително. Коляното ми издържа. Какво се случи след това? Испания.
Испания, както видяхте, французите бяха много луди, но нещата, които най-много ще запомня, може би, са темите на говорителя, който беше адски странен тип. Беше забавен и каза много важни работи. Промени начина ми на мислене, ако трябва да бъда честен, който в случай беше много добро. С сметка на Валенсия, която не ме впечатли особено и ръката ми трепери, съжалявам. Сменяме. Барселона ме впечатли адски много. Невероятен град, много красив. Усещането го има за този град, не мога да го обясня, но и компанията, която бяхме там, беше страхотна. Хора, благодаря ви, беше невероятно прекарване за мен. И да, имаше си своите приятни моменти. Нещо почвам се разсеявам, съжалявам. Нещо да не... Море? Чувате ли море? Life goes flashing by, lifts me off my feet. Broken wings don't fly, I can't breathe. You know that I need you. You smile and it pulls me through. Whenever I feel far from home, facing the world on my own, you are the calm in my storm. You are the light that's guiding me. The only one I see, the only one I need. You're my gravity. Waves come crashing in, I can't find my feet. There you are behind, holding me. You know that I need you. You're smiling and pulls me through. Whenever I feel far from home, You are the calm in my storm. whenever I feel far from home, facing the world on my own, you are the calm in my storm. You are the light that's guiding me. The only one I see, the only one I need. You're my gravity. You're my gravity. You're my gravity. You're my gravity. Морето беше забавно, както винаги вие видяхте, обаче това, което беше различно е, че ние бяхме просто като едно огромно семейство. Трябваше да се справяме с другите, да се търпим, да сме 8-9 дни, колко бяхме там, да сме почти по цял ден заедно, да се напасне малко или много и това някакси беше магическото. Това, което е хайлайта на това събиране, беше онзи разговор, който не е бил там, съжалявам, но имахме разговор, който промени много неща сякаш. Да е жив и здрав, Влади. Влади, пич, ти си много готин. Линк към негов... Не, няма такива работи. Но да, Влади си е готин без да има линкове, да? Тъпо ли е? Както видяхте, се кръстиха и три момичета, които все пак за мен са важни хора и това беше много прекрасно. Мислех да кажа приятно и прекрасно и стана прекрасно. Да, we'll ride with it. Беше прекрасно. Онази вечер, петък вечер, беше наистина хубава, защото можахме да се видим и с нашите близки, които дойдоха в края за малко. Какво следваше обаче? Следваше и сватбата на Пепи, заради която морето свърши много странно. За да бъда сигурен, че мога да бъда и да няма притеснения, Пепи брат, морето свърши заради теб. Да ти е тъпо са. Но не съжалявам грам, защото сватбата беше страхотно преживяване. И вие сега ще видите всъщност.
Сватбата на Пепи и Ети наистина беше невероятна, леко нетрадиционна. Бяха поканили много наши приятели. Наистина беше много готина компанията. Също мястото беше страхотно. Нещо като лозе, винарна, не знам точно как да го кажа. Времето беше хубаво, храната беше много вкусна. Музика, танци. Страхотна сватба, какво да ви кажа. Но най-хубавото беше, че се жени Пепи. И то не е просто се жени Пепи, един от най-близките ми приятели, но се жени за Ети, който е супер якът човек. Това е едно такова странно щастие, защото все пак се жени Пепи и на 21, и го познавам цял живот, но все пак се жени за Ети. Те двамата са супер яката двойка. Наблюдавам ги като се сега тук заедно с мен във Виена. Често се виждаме и наистина много щастие им пожелавам. И както обичам да казвам, да са живи и здрави и много деца. Те ще ми кажат, че не искат много деца. Ама няма значение, много деца. Определено сватбата беше едно от най-запомнящите се неща това лято, но не мога да кажа кое беше най-хубавото събитие. Няма и да опитвам. Всяко нещо си беше различно и беше хубаво. Наистина много спомени ще ми останат от лятото. Надявам се, няма да е последното ми прекрасно лято, но определено е най-забавното ми до сега. Благодаря ви, че отделихте, не съм сигурен колко, но сигурно почти 20 минути, за да гледате този клип. Това за мен значи много. Може би само за да се видите, но ако не сте се видели, съжалявам. Ако сте се видели и не сте се харесали, тъпо, лайквайте, коментирайте, споделяйте. Ако искате да правя нещо подобно отново, кажете. Аз наистина доста време ми отне да направя това и сигурно ще си умра, ако трябва да го правя по-често, но беше изключително приятно и с удоволствие бих го правил отново. Така че надявам се до следващия път.